Татяна Буруджиева и Георги Киряков са тук при мен. Здравейте, добре дошли. Не успях да ви посрещна в студиото. Топло, но ще ви изпратя така, надявам се. Как сте? Добре. И ви питам, защото празнично е хубаво, но на фона на всички тези скандали, с които се занимаваме, означи ли ви този скандал за Пирогов? Първо да поздравим всички бъдещи, настоящи и бивши студенти с празник. Днес да кажа едно изречение дори по темата 8 декември от самото предаване. Запълваме пропуск. Да. Запълваме пропуск. Изненадваме не толкова конкретния казус Пирогов, колкото поредицата от казуси, които вече се случват и в които включително в този с министъра на вътрешните работи, сега с директора на Пирогов и министъра на здравеопазването. Не знам доколко в земеделието там не ги проследихме много нещата, дали и там част от проблемите не идват от това, но виждаме, че наистина по начина по който се държат в Народното събрание, начина по който се отстояват позициите, Демократична България е винаги включена в тези скандали, което придава категорично възможност да заключим, че скандалите са политизирани. Тоест, едно е, когато става въпрос за конкретни, как да кажа, справени или несправяния на министри, съвсем различно е, когато министри се обвиняват, че действат политически, както е в случая с министра на здравеопазването. Аргументите, които се изтъкват и вчера на комисия, както цялото заседание, ако се види стенограмата и така, става ясно, че няма отговор на тези аргументи. Наистина не можеш да обвиняваш персонално директора, при положение, че той е един от подписите. Това е все едно при нас да се каже, че ректора нали само ще бъде атакуван, при положение, че има 9, да, при положение, че има 7 подписа там. И тази персонификация и тази политизация са насочени към символа на българското здравеопазване. И те работят, всичко това, което се случва, министър един път, че не действа като принципал. Защото най-логичното е, дори да има проблем, всеки министър има право в крайна сметка да управлява и да си изпълнява някакви негови приоритети и задачи. И когато някой му пречи или има някакъв проблем, той трябва да отиде и да го разреши, а не да го прави публичен и да пречи на хората да работят в Пирогов, защото това се случва. Странно е, че се търси някакси намеса на министър за директорски пост в една болница. Mm-hmm. Била тя държавна. Няма значение каква е, дори и да не е държавна. Това не е работа на министър да се занимава с такива детайли, с одитни доклади. Там си има институции, които се занимават с това нещо. Ако има констатиран в одитен доклад проблем, то трябва да се сезира прокуратурата, а не министъра. Да. Затова извода, който може да се направи от тази ситуация, е, че се търси повод за нещо друго. Нещо, къде, което обикновено е зад кулиса. В някакви пари, в някакви влияния, в някакво разширяване на бизнес, ли да го наречем, в опити да се провали, примерно, системата на държавното здравеопазване, за да се даде приоритет на частното здравеопазване. Всякакви могат да се обясняват. И понеже ние не знаем детайли наистина за какво става въпрос зад този скандал, можем само да хипотези да издигаме или някакви спекулации да прокарваме. Ние нямаме друг избор в тази ситуация. Разумен ли е хода на парламентарната комисия за това да задължи своеобразно здравния министър да стопира процедурата по оттеглянето на шефа на Пирогов? Тук е друг съвсем казус, че парламента започва да управлява, ние с това с доцент Буруджиев си го говорихме. Аз за това попитах чисто юридически, всъщност какво значение има това решение на здравната комисия? Това е като решението парламента да реши какво да се изплаща на земеделците. Това е като решението, извинявайте, има си процедура в МВР, ако си спомните за протестите, как се правят проверки. Така и тя започна, наистина е прав тук министъра на МВР, че тя започна веднага и незабавно, а не както беше 20-та година, една година след това. Тоест процедури, правилата се движат и изведнъж парламента решава, че той ще се занимава с тези неща. Или правителството товари парламента, както им върна това решение, те да решават по колко ще се изплащат. Ма извинявайте,
И сега тук стигаме до голямата тема, която повдигаме през последните дни. Дирижирали парламентът е работата на правителството. Не, той му върши работата и се мъчи. Действително, би трябвало да бъде контрола над това какво прави правителството, но тъй като самата контрола явно не може да работи, защото имаше решение. Между другото, имаше казус с директора на Пирогов не от вчера и от решението на комисията. Той е от преди няколко дни, когато парламентът ясно се изказа по въпроса, но министъра не се съобрази. Казусът с Пирогов от време на време някакси в публичното пространство извира. То не е само казусът с Пирогов. Преди това беше с университетска болница. Не, преди години имаше... С медицинска академия имаше пак такива казуси. И пак казвам, това навежда на мисълта, че за това стои нещо друго. Балтов, да си припомня, също имаше скандал. Да. Скандали около болниците има, но... Ама не може и няма как да не се спекулира в тази ситуация. Вижте, големия проблем е, че не се решават дълбочинно нещата в здравеопазването. Ето, дам ви един пример. Да знаем ние като общество дали са се актуализирали заплащанията по пътеките, след като имаме толкова голяма инфлация. Ами, министъра не говори за тези работи, не се бори за това актуализиране. Сега, а това ще удари всички болници. Пари за клинични пътеки. Еми, добре да е, ама тази една година. Всъщност, това е работа значи, на министъра. Той може... Да разяснява това, тези казуси. Точно така. С клиничните пътеки, с парите за здравеопазване, с разпределението на тези пари. Защото утре ще тръгнат да сменят някой друг директор и ще му кажат, вижте, тук сте плащали повече, а пътеката е била толкова. Ами колко да плати като лекарството вече е два пъти по-скъпо? И за какво става дума? Тоест, явно има системен проблем по начина, по който се процедира в болниците. Ами, земи, дай предложение като министър, как добре, се решават тези неща? Ако излезем от здравеопазването и погледнем по-глобално на картината, с всички назначения от регулаторите през ключови такива позиции, като, например, да си шеф на болница, излязоха тримата, визирам Борисов, Василев и Иванов, Христо Иванов, и казаха, подписваме, готвим регламент за назначаването на регулаторите. Стана този скандал и пак Борисов се включи по телефона по време на интервю в BTV на Христо Иванов и каза, нали сме се разбрали, че докато не мине обсъждане през нас тримата, няма да се правят такива резки движения. Това ще реши ли проблема? Шефа на болницата не е ключова фигура. Ключова фигура е шефа на регулатора, на регулаторния орган. Добре, ако има такъв регламент, е въпросът ми, ще се минимизират ли подобни скандали? Вероятно не, защото те ще бъдат ползвани и за политически цели. Нали? Това е основният проблем, който се опитваме да разнищваме тук. Да. Че такъв тип скандали се ползват за укриване на някакъв друг по-голям проблем или за постигане на някаква цел, различна от този директор на болницата или заради някакъв одитен доклад му се иска оставката. Това е проблема, който трябва да бъде и разрешаван, и разнищван, и говорено за него. Включително, вижте, когато обществото започне да затъва с такива проблеми които, и скандали, които се инициират и се раздухват от самите политици, от различни политически партии, започва наистина да е главен въпроса защо се прави всичко това с общественото мнение. И какъв ще е ефекта? Защото ние не си даваме сметка, по-скоро политиците не си дават сметка, какви отвратителни ефекти върху съзнанието и поведението на хората се насаждат. Ето, ще ви дам един пример, нали, скандала с протеста и с МВР. Тогава говорихме всички така, как граждани да защитим, не знам си какво си. Прокрадваха се тезите, включително и позицията на министра, че е много важно все пак репутацията, авторитета на МВР да не бъде нарушен. Гледаме от два дена или днеска беше, че бъркам вече, в социалните мрежи едно прекрасно видео с извинение един, баба ми би казала Келеш, въпреки че беше учителка, който снима един полицай и се гаври с него. И полицай седи и мълчи и го гледа, защото утре всички ще го хейтат него. Ами извинявайте, това няма да се случи в нито една държава. Никой не може така да снима полицай и да прави някакви такива неща, без да бъде арестуван. Само, че както често се оказва, като ти арестуват детето и ти отиваш и вече правиш всичко възможно и правиш на дармадан всички други, макар че той е направил беля
и ти го правиш герой. Значи всичко тръгва от нас като общество. Но точно тези скандали и начина по който се работи, всъщност унищожават нас като общество. Не бива да забравяме. Утре ще набие пак някой лекар и пак ще почнем да си говорим, трябва ли да ги биеме, кой е доволен, кой е недоволен и така нататък. Трябва да се грижат министрите, с което искам да заключа, и политиците за репутацията на всяка професия и в тази държава. Това е тяхно основно задължение. И първото за репутацията на политика. Ми те стават смешни, извинявайте. Доста и след това чакаме... ще има по отношение Ама трябва да си даваме сметка в този медиен свят. Тези неща са много по-важни. Много по-важни понякога от това, което правиш. Дали обаче се замислят, доцент Буруджиева, политиците за всичко? Не се замислят. Като ако се бяха замислили, нямаше да гледаме всичко това. Аз така си мисля. Да не говорим, че в някаква такава защитна поза са постоянно. Откъде ще им дойде някакъв удар? Откъде някой ще ги обвини в нещо? Не, колко бързо ще загубят властта, за да ускубят тези два. И как да се оправдаят, че са взели това решение политическо в защита на нещо, което в случая е незащитимо, а пък не са го взели, защото имат някакъв интерес. И ред такива казуси, които всекидневно самите политици поставят пред себе си. И от страх да не сбъркат, те всъщност бъркат. От страх да не, намалят влиянието си, електоралното си влияние, те всъщност го намаляват. И се стига до ситуация, в която от избор на избор все по-малко хора искат да гласуват и в периода между два избора хората не се интересуват от политика и спира да се интересуват. Последно изречение ще ви помоля, защото сред тези скандали, които буквално са вече периодично през няколко дни, не просто седмици, почти всеки ден. Се замислям за това дали ще стигнем до ротацията и като стигнем и какво от това, пък след ротацията какво ни чака, доколко ГЕРБ биха се еманципирали да сменят и министри. Това е вашата прогноза с по едно изречение, защото сме на финал. Да ви кажа, това управление започва да прилича на брак по сметка в такива аристократични сериали, дето гледаме, дето чакаш да умре най-накрая бащата, за да може да се разделиш и да поделиш наследството. Тоест, докато съществуват определени фактори, това правителство ще се крепи, ще има, може би, ротация, дали тя няма да е предварително с смени на министри, как точно ще стане ли, колко ще се кара. Това ще е просто ежедневно. За съжаление, дето се казва, трябва да набереме малко въздух, докато се потапяме в този бъркотч. Трябва да един казус да разрешат. Кой и как поема отговорност? И когато има ротация на министри, да не се говори за конкретните лица, а за отговорността, която поемат тези лица. Не. И сега, примерно, ГЕРБ не носят никаква отговорност по споразумение, някакво джентълменско или каквото и да е, а те трябва да почнат да носят отговорност. И след ротацията пак ще кажат, ние може да определяме министрите, но ние пак не носим отговорност, защото това е правителство на Денков Габриел, не на Борисов, Христо Иванов и който и да е друг. Благодаря ви много за този анализ. Благодаря ви и до скоро. Светли празници. Предполагам, че другата седмица ще пропуснем нашата среща. И живи и здрави. В новата година ще влезем с още теми за разискване. Вярвам, че ще има такива. Даже не се изсъмнявам. Да, но ми е стигнал въздуха, както се казва, за да почне.